Поят на става, докато сърца ни, ето ги близо, нашите душмани, да с дружина, вярна свободна, ние не сме вече рая покорна, да с дружина, вярна свободна, ние не сме вече рая покорна. Питерът Бог е с нас, вража порода, той за чест и свобода, за мила рода. Здравейте, приятели! Разбирам каква полемика предизвика сред вас, защо Бареков се появява с този автомат. Разбира се, че това е един символ и една метафора на възмездието, което искат българските граждани от своя политически елит. Но аз искам да ви кажа, за сега ние предпочитаме да не презареждаме пълнителя. Ние искаме да презаредим България. Как може да стане това? Разбира се, със силата на действията и със силата на думите. Три са нещата, които ние трябва да постигнем. Те са част от формулата за смяна на системата, за презареждането на системата и на България. Мандатност, мажоритарност и отзоваване. Защо? Ще ви разкажа след малко. Ние започваме една поредица, която ще наречем морални екзекуции. Народът отдавна екзекутирал тези хора морално, но те продължават да дърпат конците на олигархията и на политическият елит. Започвам с Библията на мафията. Това е Капитал. В първия си брой този парцал, който започна да излиза като списание, под формата на тоалетна хартия, си позволи да нарече мен и моите избиратели идиоти. Искам да ви кажа, че с далаверите, които българската прокуратура най-накрая посочи, а това е мой сигнал, който съм дал преди 3 години, за кражбите от EVN, от фирмата Bull Brokers на Иво Прокопиев и на неговите авери и съучастници Симеон Дянков и Трайчо Трайков, тези хора ограбиха от българския народ не по-малко от 200 милиона. Аз предложих таблет за всяко българско дете. Тогава същите тези от Капитал задаваха въпроса под диктовката на Прокопиев. Бареков, откъде парите? Ти си популист. Не, аз не съм популист. Парите щяха да дойдат от държавния бюджет. 200 милиона Симеон Дянков, както аз го наричам, мистер Пица, ето го тук, открадна заедно с Трайчо Трайков от тази далавера, под диктовката на Иво Прокопиев. И понеже Иво Прокопиев сега започва да прави партия, която аз наричам Продай България или ОПГ, защото те са организирана престъпна група, това е първата ни морална екзекуция. Заради вестник Капитал, неговия издател и задкулисието и олигархията, които стоят зад тези хора, няма таблети за българските деца. Аз вече скъсах един път вестник Труд, когато той се издаваше от многомилионния длъжник на държавата Огнян Донев и не съжалявам за тази постъпка. Сега ще ви покажа безочливите лица на българската олигархия. Ето това е въпросният Иво Прокопиев, ръководителят на организираната престъпна група. Човекът, който нареди цялото икономическо част от правителството на Бойко Борисов, всички икономически министри в първия му мандат. Тези хора са отговорни за кражбата на 1 милиард от здравната каса. Тези хора са отговорни за безобразните кражби от тока и от бюджета, заради който милиони българи излязоха на улицата, а поне 6 от вас се самозапалиха. Това е нашата първа морална екзекуция. Аз съм подал десетки сигнали срещу лицето Иво Прокопиев и се радвам, че тези сигнали най-накрая се превърнаха в обвинителен акт на българската прокуратура. Основен съучастник на Иво Прокопиев е това лице, Симеон Дянков. Забравихме ли го? Това е човека, който вече е обвинен от българската прокуратура. Но този човек е морален екзекутор на стотици хиляди българи, които напуснаха България след 2009 година. Надявам се обаче тези хора наистина да получат своите заслужени присъди. Продължавам с още две безочливи лица на българската олигархия и на българската мафия. Това са хората, които предадоха мен и моите избиратели. Виждате ли го това безочливо лице на политическия капитализъм и на политическото задкулисие? Казва се Румен Йончев. Той по природа е земеделец, така се обявява. Беше комунист, дойде при мен,
след това стана гербаджия и колениче пред лоното на Бойко Борисов и започнаха да изпълняват неговите поръчки в парламента. Днес този човек, скъпи приятели, е патриот. Патриот е, душа дава, както казва гениалният поет. Понеже нашата парламентарна група е анонимна и тях никой не ги познава, малко са известните лица. Ето го безочливото, цинично лице на Ана Баракова. Какво да кажа за това космато чудовище? То влезе в българския парламент като Бареков, стана гербаджия още преди да е започнал парламента. Това заслужава този срам и позор за българското учителство Ана Баракова, която така и не познавам лично. Това лице дори не се заслужава да се занимаваме с него. Той ще бъде обект на други наши разследвания. И сега, едно от знаковите лица на българската олигархия, вече политик. Ето кой стои зад него. Това лице, Веселин Марешки, за него могат да се кажат много неща и много неща се знаят. Но той си позволи да обещае на майките на децата нещо, което го имаше в програмата на България без цензура преди много години, преди 4 години. Веселин Марешки обеща безплатни лекарства за майките и за децата. Забрави обаче да каже дали държавата няма да купува безплатните лекарства от неговите аптеки и забравя да каже дали си е платил данъците. Този човек НАП го разследва дълги години и все още не е стигнало до заключение дали си плаща данъците, макар че всички ние знаем, че той не си плаща данъците. Мене НАП ме провери за по-малко от седмица преди изборите, само да докаже как Бареков бил лош. Разбира се, срещу мене всички проверки завършиха и аз се оказах чист. Но какво от това? Когато хора като Прокопиевци, като Росен Плевнелиев отнеха репутацията ми, отнеха партията ми. А за това лице ще говорим допълнително и неговата морална екзекуция допълнително предстои. Искам да кажа, че ще ви запозная с много сигнали срещу Росен Плевнелиев и Иво Прокопиев, предадени на прокуратурата. Аз не се срамувам, че съм готов да извърша моралната екзекуция на тези хора. Тя отдавна е станала в очите на народа. Иво Прокопиев е отговорен, освен за всичко друго, за кражбата, разбира се, и за далаверите, които се разследва неговото ОПГ, и за пречупените съдби на стотици българи умрели от рак край неговата Каолинова афера. Време е да презаредим България. Изборът е прост. Или ще презареждаме оръжията, или ще презаредим държавата и политическата система. Мандатност, мажоритарност и отзоваване. Презареди България. Боят настава, докато сърца ни